Здравейте от кухнята на Gmail Organic. Аз съм Дести и тази седмица ще ви покажа как да си направите гушкави мечета. След като имах доста постове в личния ми фейсбук на тази тема и много снимки на самите мечета, решихме да ги покажем как да си ги направите вкъщи с биопродукти. Това, от което ще имаме нужда е захар, биобрашно от Рошков, друг вид биобрашно, каквото вие си харесате, биомасло, биояйце, бадеми, ваниля, за да ги направите по-ароматни. И всъщност съставките ги смесвате последния начин. Започвате с брашното, ще ви трябва 2 чайни чаши, добавяте захарта, около 1 чайна чаша, разбърквате, добавяте ванилите, след това чуквате в кладенче по средата едно яйце и на къщата добавяте маслото. Местите всичко до хомогенна смес и това, което трябва да се получи е нещо такова. Аз добавям една лъжица брашно от Рошков, за да станат по-кафяви и наистина да заприличат на истински мечета. Това, което ще направим сега е да поръсим с брашно дъската. Така. И да разточим тестото самото. Хубаво е преди това да го държите за малко в хладилник, за да може хубаво да попие маслото. Поне аз предпочитам да е така. Отначало ще ви се стори, че е доста меко, но всъщност след като го държите известно време попива и става хубаво гладко тесто, което не лепи толкова. Това, което правя е да си намажа точилката с брашно, тъй като ще го направим да се разточва по-лесно. Точите тестото на относително дебела кора, примерно около 1-2 см, тъй като ако го направите твърде тънко, ще станат много твърди и твърде хрупкави. Ако пък ги предпочитате така самите бисквитки, няма проблем да ги направите така. Разточвате кората, взимаме формичката мече, правим я на мече, ето така. Това, което правим сега е, взимаме един бадем, слагаме го по средата и го прегръщаме с ръчичките на мечето. Ето така. Трябва да се получи нещо такова. Мечето е гушнало бадемо, затова е гушкаво мече. И го слагаме да се пече. Ще направя още една формичка. По абсолютно същата процедура. Отлепваме. В моя случай съм избрала 2 вида бадеми. Едните са белени, едните не. Вие можете да си прецените. Сега ще направим едно с белен бадем. И отново ръчичките на мечето глушват бадема и е готово за формата. Печем мечетата около 5-10 минути, докато краищата станат червени. Така че вие ще си прецените на 180 градуса в предварително загрята фурна. Това, което трябва да се получи, след като ги извадим от фурната, са ето такива мечета. А ние тази седмица, тъй като е мечка седмица в Gmail, също така ви показваме на Facebook страницата ни как да си направите тази чудесна кашпала формата на мече. Ако и вие обичате мечета колкото нас, следете ни във Facebook и на YouTube канала ни Gmail Organic до следващата седмица.